Втория по зрителски сигнал. На 24 август Василена Георгиева се разхожда в центъра на София. Малко след 19 часа голямо парче мазилка пада. Ранява я. По думите и по чудо от по-тежък инцидент се е разминало дете, което е вървяло зад нея и не е оцелено. Какво точно е станало? Защо за пореден път в центъра на София оказва се, освен да гледаш настрани за автомобили, освен да внимаваш да не стъпиш на някакъв проводник, който да те убие, трябва да гледаш и нагоре. Цялата история сега от Василена Гръбчева, която е на място с пострадалата, иначе ние виждаме снимки от ключицата на жената. Васи, добро утро! Добро утро. Инцидентът е станал тук, както виждате, на улица Фритьоф Нансен. Съвсем спокойно Василена, моята дашка, която сега ще дойде при мен, си върви. Часът е между 19 и 20 часа. Нормално време човек да се прибира. Какво се случи обаче, докато ти преминаваш от тук? Здравейте. Ами вървях по тротуара като нормален човек и изведнъж ме връхлетя нещо, което ме удари много силно върху ключицата. Първоначално въобще не можех дори да реагирам. Нямах представа това нещо какво е. Доста се притесних. Загубих даже и съзнание за момент, причерня ми. Един човек отсреща срещу мен точно вървеше. Видя ме, че нещо нали става. Видя и ситуацията. И в този момент ме нали, каза седнете, ще ви взема лед. Седнах и в този момент просто за 5-6 минутки трябваше да си поседя, да се ориентирам, понеже наистина беше доста неочаквано. Неочаквано, абсолютно, да. И понеже бях малко в шок, не можех да остана и на място да погледна точно какво стана, но продължих си пътя след това и се притесних малко за здравето си. Все пак реших да отида до болницата, отидох до Пирогов, където лекарите горе-долу веднага успяха да ми помогнат да реагират. Каза, че като си минавал от тук, след теб е вървяло и дете. Да, точно така. Всъщност в момента, в който вървях по улицата, нямаше и на един метър мина едно детенце, което, много малко детенце, което можеше и то да пострада. Всъщност това, което е най-лошото, че се разминах много на косъм да ми удари главата, тъй като това е ключицата и мина на милиметър от нея. И така, и просто може да се случи на абсолютно всеки това нещо. Наистина. Няма как да си видяла откъде е паднало това парче. Виждаме, че там горе колегата оператор сега може да покаже, че може би ето там от стрехата или от някой от прозорците може да е паднало. Тук каза, че всъщност те сега са ги почистили, но имало парчета и други. Ами да, имаше други парчета по земята. Предполагам в момента са минали наистина да ги почистят. Или просто някой ги е ритнал, понеже те са си като камъни, да. Но предполагам, че от стрехата е паднала, тъй като беше доста силен удар и предполагам, че е било доста високо. След това подаваш и сигнал в общината? Да, точно така. Подадох и сигнал, тъй като бих искала да се вземат мерки за това, което се случи и хората да реагират по някакъв начин, да оправят сградата. Ние също потърсихме общината, район Средец, където ни отговориха, че до този момент сигнали за тази сграда не са получавали. Вероятно ще дойдат тук на проверка, за да видят каква е причината за случилото се. Тази сграда не е паметник на културата, т.е. отговорността за това тя да е в добро състояние на хората, които живеят тук. Друг път случва ли се нещо подобно, да си вървиш съвсем спокойно в центъра на София и нещо да ти падне отгоре? Абсолютно, никога не ми се случва такова нещо и доста се стреснах, защото въобще не смятах, че такова нещо е възможно всъщност, и като съм виждала такива неща по новините и съм си казвала, нали, боже, това е толкова малко вероятно да се случи, но ето. Вероятно е. И даже ако има други такива сгради, би било хубаво хората да вземат сериозни мерки. Когато отиде в болница, какво ти казаха лекарите, какви са щетите, какви са нараняванията и ако те беше ударил по главата, какво може да се случи? Ами не съм много сигурна какво може да се случи, ако ме беше ударил по главата. За сигурност, ако удари дете, е много вероятно да се случи нещо лошо, нали? Много, много лошо. А за мен просто леко ми е натъртена ключицата и нормална, нали? Не е много дълбока рана, но си боли. Да се надяваме повече такива неща да не ти се случват, както и на никой друг, който минава тук. И максимално бързо да бъдат взети мерки от районната община. Благодаря ти. Да, надяваме се да има реакция. Въобще не съм оптимист, че това ще е последния случай. Огромна е поредицата и редичката от пострадали в София.
включително и на пешеходни улици, като граф Игнатиев, многократно е имало пострадали заради немарлива поддръжка на сгради. Въобще българина се слави с много собственост и с малко поддръжка, за съжаление. Предписания са необходими и проследяване дали се спазват за опасни сгради, опасни фасади.